И така, на почивката, Жорка, вече сте 4 човека. Правихте някаква сделка, какво се случи? Не изглеждаш много доволен в момента. Ами не, просто съм малко изморен и малко си загубих чиповете. От 1 милион останах с 600 хиляди. Последен съм по чипове, първият е с 1 милион и 600, вторият е с 1 милион и 200, третият е с 1 милион, аз съм с 600 хиляди. Четвъртия по принцип взима 15 хиляди евро. Договорих се, сега взимам с 5 хиляди евро повече. Нищо не губя. И играем за купата и за още 8000 евро отделно. Да, 7800. Да, така че сега на първото ми място ще е към 30. Но си гарантирам поне 6000 евро, които не е много ясно да ще взема, понеже момчета са много дълги. Ако откажа сделката, може да ма стрелят наред и не се знае какво ще се случи. Затова предпочитах да се договорим. Всеки да е доволен, всички сме изморени, всеки е играл по 3 дена. Да. И надявам се да е правилния избор. Пък всъщност аз ще играя за купата смело. Супер. Да, просто си гарантираме ни сума, която е малко отгоре на тая, която ще взема. Смятам, че е справедливо. Какво ми мислиш за опонентите си, ми е много любопитно? Сърбина знаем, че е доста защит. Сърбина е много защит. Израелеца? Израелеца... Той е малко така се надява на късмета си, така моли се, обича да вика на Господ да му помага. Е, получавам се? Получавам се, определено. Даже доста гледам се получава и мен с това напълна стран, че как съм с 600 хиляди, това са 20 блайнда. И така може да реши да ме колни така и пак да се помоли и да се случи неочакваното. Да, да. Така че по-хво да си гарантирам една такава сума, мисля, че не е малка. Доволен съм, а пък и първото място все още е спорно. Само нито се знае кой ще стане първи, нито нищо. Просто си гарантираме една сума, която... Добре, ами благодаря и се надявам да играете хедзъп. С кой би играл хедзъп? Кой най-много ти си иска да играете хедзъп? Значи, за истински покер най-много искам да играя с сърбина. Понеже е скала и там ще играем с него хубав покер. Но от друга страна пък бих желал да играя с еврейна, защото го знам, че чушка и малко хазарт обича да вкарва в играта си. Може би него ще го обърна по-лесно. Но като съм тръгнал да играя 3 дена покер, по-хубаво да си остана да си играя покер, предпочитам да играя с сърба. Добре, много ти благодаря и стискаме палци за хедзъпа. И за първото място за купата, разбира се. Да,